Здравей отново и ето, че отново сме заедно, за да мога да честита на някой рождения ден, който е роден на днешната дата, а именно 18 април. Защото имам една идея, която изпълнявам в момента, а именно да споделя за всеки рожден ден, кой е неговия рожден камък. Или за всеки, който е роден на 18 април, кой е неговия личен рожден основен кристал и минерал. Когато става дума за 18 април, това е риолит или Rainforest Jasper. Освен Rainforest Jasper, който е комбинация от кварц и фелчпат, този яспис има една камара други имена, като австралийски яспис, Rainforest риолит, сферичен риолит, ахатизиран риолит, зелен риолит и сигурно друго. Отгоре на всичко ясписите пък са една категория, която има десетки и стотици видове ясписи и общо взето би трябвало да ги има навсякъде, предвид основната им, основния им начин на образуване. Но когато говорим за този Rainforest яспис, Jasper, риолит, това, което са важните неща, които имаме в лицето на този помощник, са, че, както стана дума в това видео, което може да видиш отново тук в този плейлист на тема водители, пазители, нашите лични. С неговия зелен цвят той е в категорията на природните водители и за връзка с тях. Именно риолит. Това е помощникът, който ще ти покаже различни начини, по които да почнеш да се грижиш за майката Земя. Да се грижим за този свят, да го пазим. Това е неговата основна задача, да помага на хората. Той ще ти даде една много по-дълбока връзка с самата Земя, наречена майка Земя или Мадър Гая. Може би като подарък след това ти ще получиш едно огромно увеличаване на твоята творческа енергия. Получавайки тази огромна творческа енергия, от друга страна пък ти много бързичко ще спреш, ако имаш такива тенденции, разбира се, а именно това, което се нарича отлагане. Абе, ще го направим утре. Няма такова нещо. Сега и веднага. Именно това е показател, че ти си жив. Когато нещата се случват сега и веднага. Тоест, едно развитие на твоите таланти и на твоето творчество и ставаш все по-жив, защото живееш сега, в този момент. Тъй като е свързан с природата, то от друга страна ще помага на твоето физическо тяло да се чисти от токсините по-бързо и по-лесно. А когато става дума за чистене на организма, той рано или късно сам застава на оптималните килограми, които са за него. И ако се чудиш кои са твоите оптимални килограми, може да се върнеш във времето, което си бил първо много слаб и след това неусетно си стигнал някакви килограми, които са поне 5-6 повече. Ето това е приблизително, така на око да кажем, твоето оптимално тегло. И аз в момента имам тази радост да съм на моето оптимално тегло, което е 70-72 кг, респективно на ръст 1,73-4, общо взето махаш 1 метър от ръста и получаваш някакви оптимални килограми. Това също е може би някаква формула, кой знае. След като започнеш да си партнираш с този прекрасен минерал, ти ще имаш още по-здрава и ясна представа защо си на тази земя и защо точно в такава форма на живот. Това е една от първите информации, които ще получиш. Ти си знаеш как. И от гледна точка на съвременния, така наречен, понякога доста иронично го казвам, съвременен живот, съвременен начин на живот и съвременно общество. Тези темпове, които има в съвременния град, който не е приятел на човека, не са по никакъв начин не са свързани с естествения ритъм на човека. И
С помощта на този помощник ти много бързичко ще почнеш да пренареждаш нещата, така че да търсиш баланс и да търсиш този естествен ритъм и, както вече стана ясно, сега и веднага, без никакво отлагане, дори за секунда. И като естествена стъпка от цялата тази работа, ти ще почнеш да правиш едни или други малки или големи промени, които да почне да помагат на земята, да са в нейна полза. И, както обичам да казвам, всяко възпитание става с личен пример. Именно с този личен пример ти ще впечатлиш и ще привлечеш други хора, които да се осъзнаят и да те последват. И когато говорим за контакт с нашите природни духове и същества, приятели, водители, може да се използва с пълна сила именно този яспис. Ако пък искаш да усилиш малко енергията там, прибавяш един концит и нещата вече са съвсем друга ситуация. Иначе в общ план, когато става дума за зелен яспис, това е един прекрасен помощник да ходиш в посока да лекуваш болести, които са така наречените хронични. Естествено, когато става дума за генерално здраве и аз включвам на тема здравословен начин на живот, когато става дума за хронични болести, това, което аз веднага мога да кажа в тази връзка е, че много вероятно, ако смениш местоположението си там, където живееш, тази твоя хронична болест рязко да изчезне. С което искам да кажа, че там, където живееш, има някакви замърсители, било то бактерии или някакви други гъбички или някакви паразити, които по някакъв начин поддържат, да го наречем, това болестно състояние в теб. И когато промениш средата, чудо, да изчезват. Което означава, че може да не променеш средата, а можеш просто да намериш какво те трови, и да почистиш. Да го кажа по друг начин. Почиствайки около себе си, ти автоматично почистваш и в себе си, както каза старата приказка, че чистотата е здраве. И намалявайки токсините в твоето тяло, ти го лекуваш, лекувайки го и премахвайки различните замърсявания, ти просто премахваш и всички причини за инфекции, болести и така нататък. Като тук в момента, точно за да си почистиш къщичката, едва ли ти трябва някакъв кристал и минерал, тук ти трябва нещо друго. Или на някой, а не тебе. На някой може да му трябва. Гъбичка и препарат. И ръкавици. Да кажем, в компанията на този нов твой приятел, ще можеш много лесно да си спомниш това, което сънуваш. Аз принципно веднага, щом се събудя, когато съм сънувал нещо, аз сънувам непрекъснато, постоянно по N на брой различни теми на нощ. Но пък, когато се събудя, си ги записвам. Защото, когато се събудиш, ти все още можеш да си ги спомниш. И когато го правиш достатъчно дълго време, ти по-лесно ги помниш. Но с помощта на този яспис ти ще ги помниш сутринта една идея по-ясно. И когато става дума за сънуване, съм казвал няколко пъти, но ще го кажа пак, че именно това е момента и това е начинът ти да търсиш това да си по-цялостен, по-завършен. А именно когато обединиш спящата и будната, така да ги наречем части от теб, от твоя живот. Колкото по-здраво са обединени, толкова по-цял си ти. Има някаква логика. И, както казах преди малко, сега и веднага това касае твоето здраве, това касае здравето на нашата земя. Това обаче касае и всякакви финансови цели, които си поставяш. Защото, освен жълтия,
лъч, който е за успех. Зеления пък също подпомага, да кажем, тези посоки, които човек иска да върви, именно на просперитет, на богатство, на пари. Естествено, работейки със сърдечната чакра, това неминуемо води до положение, в което ти подобряваш своите взаимоотношения с другите хора. И тези взаимоотношения стават един много голям извор, много, много пълноводен извор на щастие. И много бързичко ще отнесе всякакви слабости и всякакви неща, които не са в положителния спектър. С този инструмент в ръка ще се подсещаш по-често да се наслаждаваш на живота. Да празнуваш този живот, да празнуваш любовта, към която всички се стремим като една перфектна вибрация, тръгвайки от минималното приемане на нещата, както казва един пич от Ямайка. Аз много обичам тази метафора, когато казва минималното приемане. Приемаме, че вали дъжд. Обаче той казва, че някои хора усещат дъжда. А някои хора просто стават мокри. Там пак вали. И има огромна разлика. И огромна разлика не само в това как звучи, но огромна разлика в наградите, които получаваш, бивайки на едното или на другото ниво. Награди в здравословен аспект на духовно и на физическо ниво за лично теб. Така че кое ще избереш, си зависи само от теб. Това е избор, който освен тебе няма кой друг да направи. Единствено ти правиш този избор за себе си. Естествено, избирайки да си здрав, успешен, ти избираш един прекрасен начин да помагаш на себе си и да помагаш на всички около теб. С ясното съзнание, че това е смисъла на този живот. Когато използваш този инструмент, няма начин да направиш избор, който не е правилен от гледна точка на твоето духовно развитие. Защото целият свят, цялата земя, всичките натурални същества, духчета са в твоя подкрепа и твоя помощ. Ще получиш едно знание, което обаче ще имаш огромното желание да споделяш. Освен че ще го споделяш, ти ще станеш и по-малко критичен към себе си и другите. Бивайки по-малко критичен към себе си и към другите, ти ще имаш по-малко очаквания. Имайки по-малко очаквания, ти ще имаш по-малко разочарования. И това цялото е взаимосвързано в посока да бъдеш щастлив. Надежда, подновяване, съживяване, активиране, изчистване на мъка, на тъга, на депресия от всеки аспект на този живот. Това са само малка част от резултатите, които получаваш, работейки с този партньор, този помощник, този инструмент. Вървейки по този път в много тясна връзка с естествения ритъм на твоето тяло, на един модел на това да обичаш земята, да обичаш себе си, ти много бързо ще загубиш едни други модели, които са на преяждане, на използване на алкохол, на пушене и различни други практики, които единствено рушат физическото тяло. Това е твое превозно средство от точка А до точка Б в този свят, което ти с години създаваш, извличайки някакви неща от земята. Отгоре на всичко, тъй като сме Божие подобие създадени и Святия Дух е в нас, това е и Негов дом, т.е. имаш една друга отговорност за цялата тази ситуация. Така че ти по-добре ще се грижиш за тази упаковка, това транспортно средство, този дом на Твореца,
точка А до точка Б. Бидейки здрав и уважавайки себе си, това може само да донесе, както казах вече, единствено и само ползи за твоето самочувствие. Както вече стана ясно, това е един доста полезен помощник, когато става дума за твоето лично здраве и за здравето на нашата планета Земя. Когато ти естествено можеш да помагаш да се случват нещата в тази посока. И когато говорим за това да отпадат различни начини, по които можеш да тровиш това тяло, за да подсилиш енергията на този яспис, можеш да използваш няколко кристали минерали, един от които е един мой много любим домертиерит, един прекрасен кафяв турмалин, дравит, един световно известен аметист. Скоро стана дума за един черен обсидиан. Помощници, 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 които да дадат по едно рамо в тази област. Да ти даде рамо в областта и посоката на това да комуникираш и да общуваш по-добре с природните същества и духчета. Можеш да прибавиш към него зелен авантюрин, различни видове ахати, в които има зелено, един прекрасен празиолит, един прекрасен дендрит ахат, който си имаме тук в България, всякакъв кварц, зелен турмалин, въобще има с какво да подпомогнеш. Можеш да продължиш да комбинираш с всевъзможни неща, с хиляди неща, вече зависи точно каква е целта. Защото вървейки по този път, който е на духовно пречистване, духовно развитие, един вид самосъвършенстване, запазване на превозното средство в по-добра кондиция, от гледна точка на енергетика, от гледна точка на физическо здраве, естествено можеш да го комбинираш с много неща. И пак казвам, за предпочитане според мен да се започва с заземяващи, както деве споменах, един прекрасен обсидиан. След това да се мине по различните енергийни центрове от долу нагоре и съвсем спокойно по някое време пак с компанията на заземяващи да се използват и високовибрационни кристали, минерали от твоята колекция. Защото всеки си има колекция. Аз имам, ти имаш, и на тази логика те има, той има. Но в течение на времето всеки си се създава негов кръг, негова компания, с които се чувства най-добре за комбиниране и за създаване на различни емоции. Аз естествено комбинирам много и различни неща в така наречените мои енергийни талисмани и енергийни кондензатори, използвайки според нуждите различни кристали, минерали, в комбинация с дърво, с кожа, с други неща, за да може тези кристали, минерали да не са само под формата на различни накити, независимо къде по тялото, на ушите, на глезените, на кръста, но да бъдат и прекрасно включване в интериора на нашия дом, на офиса, на каквото решим. Естествено и прекрасен повод за подарък на приятел. И запознахме се с още едно красиво камъче. Зеленикаво едно такова. Честит рожден ден на родените на 18 април и техният камък Rhyolite или Rainforest Jasper. Тропически яспис. И на здраве и до нови срещи.